Значи супер ви е скучно. Обаче като си пусна музика цял ден и си ми е на 6 всичко, я минал, я не минал, ама те едно 10-15 лет си ги скарвам днеска на дъна и ми е на 6 всичко. Вече се прибира, хапва, почива ми си екстра. Ушел ли тук? Нямам други просто. Луто моя няма, само се поти. Добър вечер, няма страшно. Оля, дай да изкак с водки и уиските ми, как хукия Оливия направо. Наистина, на майка ми на рождения ден изпих 3 водки, бате, и 3 или 4 чаши вино. Едва майка ми накачил колата да си ме закарат за нос. У събота така се направих на стайга, че вчера едва оживех. Колко и да се смееме, аз си ви казвам истината. И казвате, пия, бе, какво пиеш само в от таралната, нали? Ти какво пиеш? Вода от спирт, нали? Ти мълчи, никой тебе се не пита, по-бръста ли се? Гледай там себе си, аз стига си добър акъл. Ако на мен ли го казваш, бац? Е, бала, бе, брата ми, е, бала. Някога съм карал кола, бац, ти си бил на мадам на сбор. Ой, дожди, ти да сте гали, гали. Ти нещо, да не си ги сънувала или прикажеш на версия, аз не мога си обясня. Не знам като, не знам като какво да кажа, казва, че пътът му е издължен, му се е видял, разбираш ли. И той ни удари нека 28 набор, старец, от Варна. Направо ти казвам, че за това ми е степене тук главата, където виждаш и такова. Имам 8 шева човек без упойки, без нищо са машини. Често ти казвам. Та пак ти само глупости говориш, бата. А малко се съзнайте на кой свет живете изобщо на ми. Трябва нещо да мандросва до вечер, да тата да подмазва кубино на блок. Там да бе, там аз се шегувах нещо и си отпуснах ръката и ударих. Да й покажа един трик и е така. Е така, бата и я ударих. Един месец не говори с мен, често ти казвам. Един месец. Еба си мамата да си вика, ме гати работа, така е възможно. Не мога да си обясня. Стат. Ако кученце ти подари красиво меко пухаво, но ви га го днес изхвърлено, като мене същото. Ако ти кажа, бате, как се напихна сватбата, о, 300 ядове. 300 ядове. Едва съм се прибрал в вечерта в 1 часа, едва съм се прибрал. Стомана пени, бате. А пау... За цяла нация направо. И удри, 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 удри. Зади ножето паня и почва. И да се не бой. Айде да уредим една дискотека, Гери. Говори за живето с Мони там. Идваш у нас, замисля си тези амбак. Ева, топо си я взема. Тръпни и вече за тихи. И да ставше мало тяло, да взели сега. Стоп, не мога да си седа, кой не знае дом по-добре си, кой не знае лом да си седи дом, да знаеш. Помоля, глупо е просто да ми ви задавате. И да ми се хият като варени глави, и да ми правят експерименти и се мислят за голямата работа, а са пълни головодници. Ти не гледай там много ръкъл, защото... Значи с хора, които са и под нивото, не желая да комуникира. Кога са не едносно, те ме едосат мен и 7-8 човека вече са блокирани. Те го заслужили, не съм за подигравка и за ебавка, разбирате ли го това? Що ще ви тегло едната, ще идете да не казвам къде. Желязко млъкни, моля те. Молчите малко, че ми надухте глата. Молчи си там, ти си работата в офиса и се не занимай с мен. Чека съм вчера бех луд, двата решех да ги ушамая, ако бех там. Но нали видео долу взема на събора как им показва как се свири. Аз стига се съпрели, че разбират от мен повече. Правите някакви селски номера, супер тъпи вата. Хиляда път съм ви го обяснил и вие си го продължавате явно. Що аз по този път, по който съм минал, се връщам. Разбираш? А, кажи му го.
Кажи му го, за да знае другия път да не говори. Не, комшията от третия етаж. Много си умен бат. Че на половината им набием кофата, като седне на барабан, ще изпият да свият. Минал си, има да ядеш боб, докато станеш на моето ниво. Просто ти го казвам. Не се хвала, ти го казвам като пред. Аз това, ако взема да свия сериозно, както си свира, половината ще спрят да свият. Аз ти го казвам лично. Всичко е възможно, един ден, нали знаете? Окей, няма проблем, след като е така. Как те павичава едва и ни предлага да свием в филма София ден и нощ, там как се казва, Столичани в повече, извинявам се. Как се лензат като шашеви? А, Евала, обясни го те на тите бастуни, че се дразна. Човека си казва истината бе Веско. Гошо. Толко го пея на нас, ще рече Лукия Цветко, вярвай. Имаш и войчово езика, ще станеш поп, запомни го това от мене. Каза хилите, като вайни гови, ама ще ви пена под ваша маса малко. Това барабанче нема го пробвам, докато съм жив, аз съм го казал. Мълчи, моля ти се си едва мамата, че сега тук. Ти се ме тапиш, ама нали слушаш какво е барабан? А не е като гренка, като ламарина. Барабан. Кухалейка се едно. Убав, не хубав, а убав. Сбогадайте. Слабо, това само гледа, като се е носи го гренос пистолет човек. Толкова се зле хубаво. Съм прав ли? Ми не съм, да, седнал съм. Мани това перкал скагат, бе, ти му говориш едно, той си прави неговото дебе, тия пустиняци къде ги намерия. Как е нищо, ало ти го направи Веско, като знаеш да говориш, бе, човек, много се дразнят, както сте професор Иван. А, Гоше, кажи им ги го, бац. Кажи им ги го, че е така. Ти ако, Веско, ти ако сцепиш 5 кубика дърва, бат, аз ти дам 1000 лева веднага. Казвам, гледай си работата, вали, стига си ми се мешал живота. Всеки си има личен живот, бе, бат. Удрай тая мачка, не е нашата на кулшията. Дружено, шаша, валева, топости, няк... Нема да дигам нищо, престанете ме. Не съм със седил, престанете ме, дразнете ме, хоя, бе. Кого е му смешното? Не искам да дигам на никой. Аз съм си изчислил нещата. Барабана за глухите не бие втори път. Ехе, башира, не стига. Вале, мълчи си по-добре, че не ме дразниш вече. Аз съм на 31 години, какво ще ме се кара на нашите? Нашите викат, дей нещо да мандросваш, ще си еба мама. Но вие я викнате, бе, олигофрени. Аз здравето съм си давал, вие се подигравате с мене. Ай, много ви здраве. Лемо, бебе, от теб няма да е скоро, сбери го, бате. Не ми приятно с хора, които са неграмотни, да контактувам. Не пак, отново, Валю. Ти си много умен, бате. Колко двама по-тъпи. Ох, шаша Виора, колко искаш, мамка му. Не знам, Валю, кой звъня, ама ако го разбера кой звъни, ще му е тежко. Казвам ти честно. Ако разбера кой е, ще бе ядъл. Чай те почна. А, кажи ми, глупости от 1001 нощ. Ти си лешник, бе. Макучи такъв. Ти си смърдел, бе, нещастник. Това ли се мани от тук? Изтъркваш човек, направо изтъркваш и е ужас. Теди няма да стъпва тази дискотека заради хора, които са небългодани цял живот. Аз, благодарение на мене, аз изкарвах парите. Аз им изкарвах парите. Нема е, нема ве. Хора, които знаят да се базикат с мен, да се подиграват с мен, да ми правят мръсно зад гърба и коментари и така нататък, не благодаря. Е, сега е, бати намекването прещели. Това не е нормално. Що така бе, Валю? Отишъл си ти, Иван Стаев, и още двама-трима човека, няма да казвам имена. Има една поговорка. Приятелство си е приятелство, но сирането е с пари. Обаче, ако не спрете, ще ли те го една казва? А, боли ме гъза мен, че ти си ми съдит. А, мен ми не пука, че не ме викнеш в рад. Аз имам бизнес и си работя и си свира по клубовете. Ма накрая верно така ще стане. Ще им тегла една путка, майна ще идат на майки си опутката с извинение и въобще не ми пука. Ба, ти тъпаците, къде ги намериха тук? Мамка ви е бам, нещастна бе. Вие пустиняцата ви е въпрости. А ви пеем нищо и се спрете вече, че ме дразните вече. Какво те интересува, какво правя, бе, хора? Живота си е мой, аз си работя за себе си, никой не иска. Пепи, ако мога се манеш от тук, добре ще бъде. Значи ще си правите майтапи с някой друг, не с мене. Казвам съм ви го 1000 пъти. Е, мамка му да е на нормална тъпа. Кой каса уреди, бат, са, нали знаш? От този живот трябва да си хита. Мони, ти си фалши, бат, само едно. Апе, аз съм поснал един лайф на майтап и повечето, нали ти казвам, ги блокирах, когато ти писах, нали се сещаш? Така, от това Веско и Валю са силни пустиняци, казвам ти честно. Хай, Франческа, слизай. О, Гошко, нищо, мой тунче. Пиша тук групата, че си приеме среща на випуска там 20 години, как сме свършили четвърти клас. О, какво? Здрасти. Добре. На работа съм. Много слаб ден днеска, не съм доволен изобщо.
А там не да се вземе некоя му убие, да береме ядове и изгирявам. Стопа не. Всичко е на късмет. Кола и жена са винаги на късмет, да знаят. Запомнете го. А мъж и куче как ги научиш, бац? Това е положението. Да, бе, ти си три пъти по-шашов от мен, да ми го казваш на мене. Супер, ама аз загазих яко смисъл. Хода си, обаче ми се сваща крака и това ме представя супер много. Значи, преди да говорите за човек, първо се научете да пишете или да говорите правилно и тогава ми го казвам. Кажи им на те от духовите музики, че сабни като манарчета от шума. Много се злева. Какво да ти кажа на тъпите ти въпроси, за да ти отговарям? Николай, ти си идиот, бата. Ти не става нищо от тебе. Махай ми се от главата. Знам, па нещо ставам от тебе, нищо не става. Само се правиш неинтересен пред хората и те слушат. Ти си идиот, бе. Мани се от тука, бе. Шешкани. Няма да ви пея да ви правя кеф на патката. Въобще няма да ви правя кеф. Вие сте хора, не знам. Кво става, брат? Кво правиш? Вика, бате, като си дал, ще вършеш, ще те воля на кура, вика. Кво става? Кво става?